Академията го чакам да ми върне парите. Той взе, че умря. Ама че изкарам ти аз един късмет. Да. Коля, къде си, бе? На плаж. Какъв плаж, бе? Чувам някакъв поп. Ме тогава ще опиташ къде съм, ма. Щото ако не дойдеш до 5 минути, тръгваме без теб. Къде ще ходите, ма? На почивка как, къде? Че ти по от кого се изморила, ма? От теб, Колю. Ме тогава за кода идвам? За да на закараш. Къде да ва закарам? До спирката ли? Не, Колю, до хотела. Къде е този хотел, ма? Оф, малко е сложно да ти обясня. Сега, като излезеш от медия рудник и фаниш по околовръстното, нали се сещаш пътя за София? Да, Еко. А, в центъра на Бургас се намира хотела. Нямам повече нерви да се занимавам. Здравейте, приятели! Каратравел влог продължава. В момента се намираме в най-якия хотел в България. Хотел... Как се казваш хотел, ама? България. Да, вече казах, че сме България. Хотела, как се казваш, таптон? България, ма! Майка, много си проста. Хотела ми кажи как се казва. Знам, че сме в България. България, Кирилке. Бургас. Добре, сега в България ли сме или в Бургас? Не мога да разбера, честно. Бургас, Кирилке, се намира в България. А хотела къде се намира? В Бургас. А как се казва? България, ма! Оф, не мога да разбереш, че ще го изрежа това. Забрала съм си миглите. Кирилка, айди идвай, ма! А, хвата с вана, ма! Това е ванна, но това не е ванна, но това е плажа на хотела. Плажа на хотела? Ами да, не знаеш ли кого ти хотели си има плаж. Ово е бруталка. Ама Ивано, за басейн чувала ли си ти, ма? Не ти ли прилича той на басейн случайно? Коля, басейн се нарича като е отвън, ако искаш да знаеш. Мами, дай да се намажем да не изгорим. Айде. Леко, ма, леко, ма, горното, ма. Коля, намажи ми гърба. С какво? С валяк ли? Не с валяк, бе, с ръце, бе. Нямам ръкавици. Ма то нищо няма ти стане на ръцете от маслото, бе. Аз не се притеснявам от маслото, ма от тебе се притеснявам да не фана нещо. Какво каза, Коля? Нищо, викам, къде ми книгата, де си я взимах? В газа ти. Няма, проверих вече, дай да видим някой друг, например, в твоя. Ела да провериш сам. Аз ще пропусна, бая ще има да обикалям вътре. Ох, майко, гледай какво яко тяло си направила, ма в шкъв секспак се отправила. Как го направи това яко тяло? С плуване, Кирилки, с плуване. Ве, наистина ли, аз не мога плувам. Да си беше подпила и главата, ма, Ивано. Мамичка, къде се научи да плуваш? За водата, ма. Ве, баси, аз що не мога да плувам? Но как пък няма да мога да плуваш, ма живеем на морето и няма да мога да плуваш. Ма ние в морето ли живеем? Ивано, майка ти като живее до летището, да не може да летима. Ох, мами, завиждам ви, статко. Тъй добре си пасвате и си довършвате изреченията като някой филм. Се носите братя, не сестри, близнаци. Бъде знам, се едно мъченята родилна връзка, толкова и яко. Но си пасвам, баща ти въобще не ме оценява, ма. Той си мисли, че аз трябва да му върша цялата къщна работа вкъщи. Ивано, можеш ли да ми кажеш кое е последното нещо, което си свършила? Абе, татко, една жена ми се пита на колко години, нищо романтично няма в тебе. Това романтика, ма, баща ти го вие бял кон на бял вятър, ма. Погледни го, ма, той ни помни първият ден, който се запознахме. А, помня, Ивано, помня. Беше такъв хубав ден, нищо не предвещаваше нещастие. Видял ли, че помня, сигурно и подаръци тя носила. Баща ти ли, ма, баща ти и подаръци, ма, остей го, ма. Само с първият ден, като се запознахме, ми фърли там два карамфила и това беше. Не беше баща ти. Ми как беше, Колю? Майката беше напила, припаднала на един тротуар, аз хвърли два карафила за бомба просто. Танко, ти нищо не разбираш. Ние жените имаме нужда от малки жестове. Радваме се на малките неща. Мен ако питаш, малките неща ми стават тъжно. Циклопа не тъли погледни се и такова око. Колко? Сега разбрах, що не ми се получи с Геннадий, ма. Ми той имаше две очи. Ма той татко с две очи, ма майко. Маме! Ама и ти с две очи, ма! Аз с колко съм? Ивано, обаче не може да отречеш, че едно време не бях най хубавия в село. Така е, да. Кирилки, едно време баща ти умираха за него. Те сега умират. Маме, айде да ме снимаш тук на плажа, докато не е паднало слънцето, че после няма да има светлина. Ах, лайк, че и без това ма дразни баща ти.
Папа му! По-далечиче! По-далече, ма! Майко, по-далече ти казах, не искам да ми се вижда камбата! Няма вече да прави една операция, че не мога да гледам, ма! По-далече! Иван, ти шо не вземеш да направиш една операция за смаляване на срамните устни, че гледай, също като някой херния ти виси. Кирилке, казвай къде да застана, тук добре ли е? Не, назад! Така? Още! Така? Още! Аааа, Кирилке! Помощ! Не мога да помощ! Спасибо! Пиете на овен гузър сме всичко и платено. Татко! Дай ми се спаси! Оф, просто се изправете! Майко, слушай! Искам да направя нещо ново, нещо креативно, нещо не виждам до сега в Инстаграм. Какво, ма? Готова ли си? Да. Ще ме снимаш под водата. Добре, правим го. Какво направиха тия двете моите овце? Ей, сега и цветя ще трябва да дам пари. Ао, да, аз съм. Ще искам да поръчам едно двойно ковче. Оле, ала тука, бе! Кажи на хората! Так, това ще се удари, шумата. Значи, ако искате, мога да харесате този клип, да се абонирате за канала, защото... Да пишат коментар. Абе, коментар ще пишат ясно. Още като видят началото, какво беше пишат коментар. Съвсем скоро, на 22 октомври, може да гледате нашия филм по кината, ако се отворни. Естествено. И също така да се абонирате за инстаграми си, на тост инстаграма, за моя и за тост. И на тези. Е, тост глиган. Хайде, чао! Хайде, ба. Най-популярният образ в интернет. И жена му, и някакъв музикант идват. Чакай, Иване. Къде отиваме? Отиваме на кино. Бай Иван филмът от 22 октомври само в кината. Спаски, какво и тъс мрежа, ма? Иване, отивам на София, трябва да съм официална. Айде, Спасо, големите пари начакат. Бай Иван идва в кината.